Суверенността на Бога и Неговото управление Артър Пинг Господ е поставил престола си на небето и Неговото царство владее над всичко. Четем в Псалм 103, стих 19. Първо, две думи относно необходимостта Бог да управлява материалния свят. Предположете за момент обратното. В името на дискусията нека да допуснем, че Бог е създал света, че е замислил и поставил определени закони, които хората наричат закони на природата, и че след това се е оттеглил, оставяйки света на съдбата и на добрата работа на тези закони. В такъв случай би трябвало да имаме един свят, над който няма разумен, упражняващ контрол управител. Свят, контролиран от нищо друго, освен от безлични закони. Концепция, достойна за грубия материализъм и отявления атеизъм. Но, казвам аз, допуснете това за момент и в светлината на едно такова предположение, размислете добре върху следващия въпрос. Каква гаранция имаме, че в някой скорошен ден светът няма да бъде разрушен? Вятъра духа където пожелае, което означава, че човек не може нито да го впрегне, нито да му попречи. Понякога вятъра духа с голяма ярост и би могло да стане така, че изведнъж да нарасне по сила и скорост, докато не се превърне в обхващащ цялата Земя ураган. Ако няма нищо друго, което да управлява вятъра, освен законите на природата, тогава, може би, утре едно ужасно торнадо би помело всичко от лицето на Земята. Каква застраховка имаме срещу едно такова бедствие? През последните години сме чели и слушали много как облаци с огромна водна маса наводняват цели райони, предизвиквайки страхотни опустошения, унищожавайки и собственост, и живот. Човек е безпомощен пред тях, понеже науката не може да изнамери средства, с които да предотврати изливането на водни маси от облаците. Тогава, откъде знаем, че тези облаци резервуари няма да се увеличат до неопределен брой, и цялата земя да се наводни вследствие на валежите предизвикани от тях. Това не би било нищо ново. Защо потопът от ноевите дни да не се повтори? А земетресенията, на всеки няколко години някой остров или голям град престава да съществува, разрушен от едно от тях. И какво може да направи човек? Къде е гаранцията, че скоро едно гигантско земетресение няма да унищожи целия свят? Сега вече всеки читател със сигурност хваща заключението, което желаем да направим. Ако отхвърлим, че Бог управлява света и че Той държи всичко чрез Своето могъщо слово, според Евреи, глава 1, стих 3, цялото чувство за сигурност изчезва. Нека следваме подобен начин на мислене и по отношение на хората. Управлява ли ни Бог? Дали Той очертава съдбите на народите, контролира пътя на империите и определя границите на династиите? предначертал ли е ограничение за злодейците, казвайки «До тук ще стигнете и не по-далеч». Да предположим обратното за момент. Нека допуснем, че Бог е предоставил управлението в ръцете на своите творения и да видим докъде ще ни отведе една такава хипотеза. Да приемем, че всеки човек идва на този свят снабден с абсолютно свободна воля и че е невъзможно да бъде контролиран, без да се разруши неговата свобода – ако това е вярно, тогава ние нямаме никаква гаранция, че цялото човечество няма да извърши морално самоубийство. Нека всички божии ограничения бъдат премахнати, човек да остане абсолютно свободен да върши каквото си поиска, и тогава всички етични норми скоро биха изчезнали. Духът на варварството ще победи навсякъде, а хаосът ще достигне връхната си точка. Защо не? Ако един народ сваля своите управници и отказва да признава конституцията си, какво би попречило всички народи да вършат същото? Ако преди малко повече от век по улиците на Париж се лееше кръвта на бунтовници, каква гаранция имаме ние, че преди да дойде краят на този век, всеки град в света няма да стане свидетел на подобна гледка? Какво ще попречи на световното беззаконие и повсеместната анархия? Чрез горните размишления се опитахме да докажем нуждата, настоятелната нужда Бог да заеме трона, да вземе управлението на своето рамо и да контролира действията и съдбите на създанията си. След като иллюстрирахме накратко наложителността Бог да царува над нашия свят, нека сега да разгледаме факта, че Бог управлява, действително управлява и че Неговото управление се простира и извършва над всички неща и над всички творения. Първо, Бог управлява неживата материя. Че Бог управлява неживата материя, че тя се подчинява на Неговите заповеди и изпълнява Неговите постановления, ясно се вижда от самото начало на Божието откровение. Бог каза: Да бъде светлина. И стана светлина. Бог каза: Да се събере в едно място водата, която е под небето, да се яви сушата. И стана така. И пак Бог каза, да произрасте от земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Както заявява псалмистът, той каза и стана, той заповяда и затвърди се. Това, което е заявено в първата глава на Битие, след това се иллюстрира по страниците на цялата Библия. Когато беззаконието на човеците живяли преди потопа стигна своят връх, Бог каза, «И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя изпод небето всяка твар, която има в себе си жизнено дишане. Всичко, което се намира на земята, ще измре». Малко по-късно виждаме изпълнението на тези думи – в 600 година на новият живот, във вторият месец на 17-я ден от месеца, в същия ден всичките извори на голямата бездна се разпукаха и небесните отвори се разкриха. И дъждът валя на земята 40 дни и 40 нощи. Четем в Битие глава 6, стих 17 и в глава 7, стихове 11 и 12. Обърнете внимание на Божия абсолютен и суверенен контрол над мъртвата материя по време на бествията в Египет. По негова заповед, светлината беше превърната в тъмнина и реката в кръв. Падна град и смърт дойде над безбожната нилска земя, докато нейният надменен монарх не бе принуден да извика за спасение. А сега забележете как вдъхновеното писание подчертава абсолютния Божий контрол над природните сили – и Моисей простря жезела си към небето, и Господ прати гръм и град, и се спущаше огън по земята. Господ наваля град по египетската земя. Така имаше град и огън, размесен с града, много тежък, не бивал в цялата египетска земя, от как е живял там народ. В цялата египетска земя градът изби всичко, що имаше по полето, и човек, и животно – Градът очука и всичката трева по полето и изпочупи всичките дървета по полето. Само в Гесенската земя, дето бяха израелтяните, не удари град. Четем в изход глава 9, стихове от 23 до 26. Същата особеност наблюдаваме и при деветото бедствие. Тогава рече Господ на Моисей. Простри ръката си към небето, за да настане тъмнина по египетската земя, тъмнина, която може да се пипа. И Мойсей простря ръката си към небето и настана гъста тъмнина по цялата египетска земя за три дни. Хората не се виждаха един друг и за три дни никой не се помести от мястото си, но в жилищата на всички израелтяни беше видело. Четем в изход глава 10 стихове от 21 до 23. Горните примери съвсем не са изолирани случаи. По Божие нареждане огън и сяра произлязаха от небето, и градовете от равнината бяха разрушени, а плодоносната равнина беше превърната в димяща развалина. По Негова заповед водите на Червено море се разделиха, така че Израелтяните преминаха по сухо и без да се намокрят, и поради Неговото слово те се събраха отново, унищожавайки египтяните, които ги преследваха. Той изговори една дума и земята отвори своята паст. Корей и неговите непокорни съмишленици бяха погълнати. Пещта на Вуходоносор беше загрята седем пъти повече от нормалната й температура и в нея бяха хвърлени трима от божиите чеда. Но огънят дори не опърли дрехите им, макар че уби мъжете, които ги хвърлиха там. Каква демонстрация на управляващата власт на Твореца над природните сили беше извършена, когато той стана плът и обитаваше между човеците? Вижте го заспал в лодката. Надига се буря, ветровете започват да бучат и вълните се блъскат с ярост. Учениците, които са с него, оплашени, да не би малкият съд да потъне, събуждат своя Господ, казвайки: Не те ли е грижа, че ще погинем? И тогава ние четем. И той, като се събуди, смъмри вятъра и рече на морето: Мълчи, утихни. И вятърът престана и настана голямо спокойствие. Четен в Марк, глава 4, стих 39. Забележете отново. Морето, по волята на своя създател, го издигна над вълните си. По негова заповед смоковницата изсъкна, с едно негово докосване болестта изчезна моментално. Небесните тела също се управляват от техния създател и изпълняват суверенната му воля. Ето две иллюстрации. По Божия заповед, Слънцето се върна 10 градуса назад спрямо Слънчевия часовник на Ахас, за да укрепи слабата вяра на Езекия. В новозаветно време, Бог проводи една звезда да извести за въплащението на своя син. Звездата, която предвождаше мъдреците от изток. Тя, казва ни се, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше детето. Четем в Евангелието от Матей, глава 2, стих 9 само какви думи. Той изпраща заповедта си по земята. Словото му тича много бърже. Дава сняг като вълна, разпръсва сланата като пепел. Той хвърля леда си като отломъци. Пред мраза му кой може устоя? Изпраща словото си и ги разтопява. Прави вятъра си да духа и водите да текат. Четем в Псалом 147 стихове от 15 до 18. Промените в стихиите са подчинени на Божият суверенен контрол. Бог е, който задържа дъжд, и Бог е, който дава дъжд, когато пожелае, където пожелае, както пожелае и на когото пожелае. Метеоролозите може да се опитват да дават прогнози за времето, но колко често Бог се надсмива над техните изчисления. Слънчевите затъмнения, вариращата активност на планетите, появата и изчезването на кометите, на които се приписват понякога аномалиите във времето, атмосферните смущения са само второстепенни причини, защото зад всички тях стои самият Бог. Да чуем Словото Му още веднъж. При това аз удържах и дъжда от вас, когато оставаха още три месеца до Жетва. Дадох дъжд на един град, а на друг не дадох дъжд. Едно място се напои, а мястото, на което не валя дъжд, изсъхна. Така два-три града, като се скитаха, стекоха се в един град да пият вода и не можаха да се наситят. Но пак се не обърнахте към мен, казва Господ. Поразих ви с изсушителен вятър и мана. Гасеницата изпояде многото ви градини и лузя, многото ви смоковници и маслини, но пак се не обърнахте към мене, казва Господ. Пратих върху вас мор, както в Египет, Поразих с меч юношите ви, плених и конете ви и докарах смъртта на становете ви до ноздрите ви, но пак не се обърнахте към мене, казва Господ. Четем в Амус, глава 4, стихове от 7 до 10. Наистина, Бог управлява неживата материя. Земята и небето, огънят и водата, градушката и снегът, буреносните ветрове и сърдитите морета, всички се подчиняват на властното му слово и изпълняват неговата суверенна воля. Ето защо, когато се оплакваме от времето, ние в действителност недоволстваме срещу Бога. Второ, Бог управлява животинските създания. Какъв удивителен пример за Божието управление над животинския свят намираме в Битие, глава 2, стих 19. И Господ Бог образува от земята всички полски зверове и всички въздушни птици и ги приведе при Адам, за да види как ще ги наименува. И с каквото име назоваваше Адам всяко удушевено същество, това му остана името. Ако би ни се възразило, че това се е случило в Едем и е станало преди падението на Адам, с последвалото проклятие, засягащо всяко създание, тогава следващото ни позоваване напълно отговаря на това възражение – Божият контрол над животните открито беше изявен и при потопа. Забележете как Бог направи така, че при Ной да дойде всякакъв вид живо създание. От всичко, от всякакъв вид твар да вкараш в ковчега по две от всеки вид, за да опазиш живота им със себе си, мъжко и женско да бъдат. От птиците според вида им, от всички земни гадини според вида им, две от всички ще влязат при теб. Четем в битие глава 6, стихове 19 и 20. Всички бяха под суверенната Божия власт. Лъвът от джунглата, слонът от саваната, мечката от полярните райони, свирепата пантера, неукротимият вълк, разяреният тигър, високо извисяващият се орел и влачещият се крокодил. Вижте всички тях с вродената им свирепост но изцяло подчиняващи се на волята на своя Създател и влизащи под двойки в ковчега. Ние се спряхме на бедствията, изпратени върху Египет, като пример за Божия контрол над неживата природа. Нека сега отново да се обърнем към тях, за да видим как те демонстрират Неговото съвършено управление над животинските създания. По негова дума, реката кипна с жаби и тези жаби влязоха в Твореца на фараони и в къщите на слугите му, и противно на своите инстинкти наскачаха в леглата, пещите и нощвите. Четем в изход глава 8 стих 13. Рояци от мухи нахлуха върху египетската земя, но в гесенската земя нямаше мухи. Четем в изход глава 8 стих 22. След това беше поразен добитъкът и ние четем. Ето, Господната река е на добитъка ти, който е в полето, на конете, на ослите, на камилите, на говедата и на овцете. И ще дойде твърде тежък мор. И Господ ще постави раздяла между Израилевия добитък и египетския добитък. От всичкия добитък на израелтяните нищо няма да умре. И Господ определи срок, като рече, «Утре Господ ще стори това на земята». И на утрешния ден Господ стори това и всичкият египетски добитък измря. Но от добитъка на израелтяните нищо не умря. Четем в изход глава 9 стихове от 3 до 6. По подобен начин Бог изпрати облаци с да притесняват фараона и неговата земя, като определи времето на идването им, насоката и границите на техните поражения. Ангелите не са единствените, които изпълняват нарежданията на Бога, това правят и дивите животни. Свещеният ковчег, ковчегът на Завета е в страната на филистимците. Как той да бъде върнат в родната земя? Вижте слугите на Божият избор и как те изцяло бяха под неговото управление. И филистимците повикаха жреците и черодеите и казаха, «Що да сторим с Господния ковчег? Кажете ни, как да го изпратим на мястото му?» А те рекоха, «И тъй, сега направете една нова кола и вземете две дойни крави, на които хомот не е турян. И впрегнете кравите в колата, а телците им вземете от тях и върнете ги от дома. Тогава вземете Господният ковчег да го турете на колата, и златните неща, които му отдавате в принос за престъпление, турете в ковчежа от страната му и изпратете го да иде. И гледайте, ако тръгне по пътя към своята граница при ВЦМС, тогава Той ни е сторил това голямо зло. Но ако не, тогава ще знаем, че не е неговата ръка, която ни е поразила, но това ни е постигнало случайно. И какво се случи? Какво поразяващо продължение? И кравите се отправиха по пътя направо за семес, все по друма вървяха и ревяха, като отиваха без да се обръщат ни надясно, ни наляво. Четем в първа книга на царете, глава 6. -та. Еднакво удивителен е и случият с Илия и Господното Слово дойде към него и рече «Иди от обърни се към изток и скрий се при потока Херит, който е срещу Йордан. Ще пиеш от потока, а на враните заповядах да те хранят там». Четем в трета книга на царете глава 17 стихове от 2 до 4. Природният инстинкт на тези птици да плячкосват беше потиснат и вместо сами да изядат храната, те я носиха на служителя на Яхова в неговото самотено място. Е, има ли нужда и от друго доказателство? Тогава то е пред нас. Бог заставя едно нямо магаре да порицае лудостта на пророка. Той изпраща от гората две мечки стравници да разкъсат 42-мата подиграватели на Елисей. В изпълнение на своето слово той подтиква кучетата да изядат плътта на порочната Изавел. Той запечатва устите на вавилонските лъвове, когато Даниил е хвърлен в рова, а по-късно ги кара да разкъсат обвинителите на пророка. Изпраща една голяма риба да погълне непокорният Йона, а след това, когато настъпва определеният час, я принуждава да го избълва на суха земя. По негово нареждане една риба донася монета на Петър, за да плати храмовата такса. По този начин виждаме, че Бог царува над животинските създания – Полските зверове, въздушните птици, морските риби, всички изпълняват суверенните му нареждания. Трето. Бог управлява хората. Напълно си даваме сметка за факта, че това е най-трудната част от нашия предмет и за това ще й отделим малко повече внимание на следващите страници. Но за сега ще приемем факта на Божието управление над хората най-общо, преди да се опитаме да го изясним в детайли. Пред нас се изпречват альтернативи и измежду тях ние сме длъжни да изберем. Или Бог владее, или Той е владян. Или Бог управлява, или Той е управляван. Или Бог има свой начин, или човеците свои. И трудно ли е за нас да направим избора си между тези альтернативи? Ще приемем ли, че в човека виждаме едно такова неуправляемо създание, което е дори извън Божият контрол? Ще приемем ли, че грехът толкова много е отчуждил грешника от триединния свят Бог и то е отвъд пределите на неговата юрисдикция? Или ще кажем ли, че само защото човек притежава морална отговорност, Бог трябва да го остави неконтролиран, най-малко по време на периода на неговото изпитание? Дали заради това, че естественият човек е престъпник срещу небето, бунтовник срещу Божието царство... Неизбежно трябва да заключим, че Бог е неспособен да изпълни целта си чрез Него. Ние имаме предвид не само, че Той може да надделее над последствията от действията на злите, не само, че ще изправи грешните пред своя съдебен престол и ще произнесе наказанието си над тях. Голямо число нехристияни вярват в тези неща, но ние твърдим, че всяко действие и на беззаконния от Неговите поданици е изцяло под Негов контрол. Да, Изпълнителят, макар и в неведение, изпълнява тайните постановления на възвишения. Не беше ли така с Юда? И може ли да изберем по-красноречив пример? Тогава, ако най-големият бунтовник изпълняваше волята на Бога, по-трудно ли би било за нас да вярваме същото за всички бунтовници? Настоящият ни предмет не е нито философска задача, нито метафизична софистика то е да изясни учението на писанието върху тази дълбока тема. От закона и пророците, само там може да научим за Божието управление, за неговия характер, структура, модус, операнди и обхват. Какво тогава се е сторило угодно на Бога да ни открие в своето благословено слово за управлението на творенията си и по-специално на Тонзи, който отначало бе направен по Негов образ и подобие? В него живеем, движим се и съществуваме. Четем в Деяния, глава 17, стих 28. Какво смайващо изявление! Тези думи, нека бъде отбелязано, бяха отправени не към една от Божиите църкви, не към група от свети и достигнали висше ниво на духовност, а към слушатели езичници, към онези, които се кланяха на непознатия Бог и които се подиграваха, щом чуха за възкресението на мъртвите. И все пак апостол Павел не се поколеба пред атинските философи, пред епикурейците и истотиците да потвърди, че те живеят, движат се и съществуват в Бога, което означава не само, че те дължат съществуването и запазването си на Онзи, който е направил света и всички неща в него, но също и, че самите им действия са били определени и за това са контролирани от Господаря на небето и земята. Сравни Данаил, е, глава 5, стих 23, последният абзац. Плановете на сърцето принадлежат на човека, но отговорът на езика е от Господа, четем в притчи, глава 10 стих 1. Забележете, че тази мисъл има универсално приложение: отнася се за човека, а не само за вярващите. Сърцето на човека начертава пътя му, но Господ оправя стъпките му. Четем в притчи, глава 10 стих 9. Ако Господ управя, посочва стъпките на човека, нима това не е доказателство, че последният е управляван и контролиран от Бога? Отново, има много съвети в сърцето на човека, но намерението Господне то ще устои. Четем в Притчи, глава 19, стих 21. Може ли горното твърдение да означава нещо по-малко от това, че независимо от желанията и плановете на човека, Волята на Неговият Създател е тази, която се изпълнява. Като пример, нека вземем глупавия богаташ. Плановете на сърцето му са неизвестни. И той размишляваше в себе си, думайки, какво да правя, защото няма къде да събера плодовете си. И рече, ето какво ще направя. Ще съборя житниците си и ще построя по-големи, и там ще събера всичките си жита и благата си, и ще река на душата си, Душо, и имаш много блага, натрупани за много години. Успокой се, я, пи, весели се. Такива бяха съветите на неговото сърце, но намерението Господне беше, което устоя. Многото аз ще на богаташа не доведаха до нищо, защото Бог му рече Глупецо, тая нощ ще ти изискам душата. Четем в Лука, глава 12, стихове от 16 до 21. Сърцето на царя е в ръката на Господа като водни бръзди, той го обръща на където иска, четем в притчи глава 21 стих 1. Какво би могло да бъде по-изчерпателно? От сърцето са изворите на живота, според притчи, глава 4 стих 23, защото както човек мисли в сърцето си, такъв е и той. Според притчи, глава 23 стих 7. Ако сърцето е в ръката на Господа и ако Той го обръща на където иска, не е ли ясно, че човеците, включително царете и управителите, т.е. всички хора, са изцяло под управляващата ръка на всемогъщия? Никакви ограничения не трябва да се поставят върху горното изявление. Да се твърди, че някои хора, определена категория, усуетяват Божията воля и изменят неговите намерения, значи да се отрекат други, не по-малко изразителни библейски пасажи. Преценете добре следните изявления – но той е на един ум и кой може да го отвърне и каквото желая душата му това прави четем в Йов глава 23 стих 13 намеренията на Господа стоят твърди до века мислите на сърцето му изрод в род четем в псалм 33 стих 11 няма мъдрост няма разум няма съвещание против Господа четем в притчи глава 21 стих 30 защото Господ на всилите взе решение и кой ще го осуети, и ръката му е простряна и кой ще я върне назад. Четем в Исаия глава 14 стих 27. Помнете предишните неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мен, който от началото изявявам края и от древните времена не станалите още неща и казвам Намерението ми ще устои и ще извърша всичко, що ми е угодно. Четем в Исая, глава 46, стихове 9 и 10. В тези пасажи няма двусмисленост. Те твърдят по ясен и решителен начин, че е невъзможно да се провали целта на Яхова. Ние четем писанието на празно, ако не успеем да открием, че действията на хората, както на злите, така и на добрите, се управляват от Господ Бог. Нимрод и неговите приятели решиха да издигнат кула в Вавилон, но преди да завършат строежа, Бог осуети плановете им. Яков беше детето, на което бе обещано наследството, и макар Исаак да опита да промени постановлението на Яхова и да даде благословението си на Исав, усилията му отидоха на празно. Исав се закледа от мъсти на Яков, но при първата им среща след това, вместо да се сражават с омраза, те плакаха от радост. Братята на Йосиф решиха да го убият, но злите им намерения бяха отхвърлени. Фараон отказваше да пусне израелтяните, за да изпълнят задълженията си към Яхова и погина в Червено море поради своето упорство. Валак не е Валаам да прокълне израелтяните, но Бог го принуди да ги благослови. Аман издигна бесилка за Мърдухей, но сам беше обесен на нея. Иона се противопостави на изявената Божия воля, но докъде доведаха усилията му? О, народите може да се разяряват и племената да измислят суета, земните царе да се опълчват и управниците да се наговарят заедно против Господа и Неговия помазаник, както казват. Нека разкъсаме връзките им и нека отхвърлим от себе си лъжата им. Четен в апсалом 2 стихове от 1 до 3. Но дали Великият Бог е обезпокоен от бунта на Неговите немощни създания? Съвсем не. Той, който седи на небесата, ще се смее. Господ ще им се подиграе. Четем в стих четвърти. Той е безмерно извесен над всички и най-могъщите съюзи на земните пионки и техните най мащабни и най-енергични приготовления за осуетяване на Неговите планове пред Него изглеждат детински – той гледа на земните хилави усилия не само без каквото и да било безпокойство, но се смее на глупостта им. Отнася се към тяхната безпомощ с подигравка. Той знае, че когато пожелае, може да ги смачка като мулци или за един миг да ги унищожи с дишането на устата си. О, само суета е земните смърти да се борят с небесния и славен властелин. Такъв е нашият Бог. Поклонете му се. Четвърто. Бог управлява ангелите, както добрите, така и злите. Ангелите са Божии служители, Негови вестители, Негови колесници. Те винаги се покоряват на Словото Му и изпълняват Неговите заповеди. И Бог прати ангела в Ерусалим, за да го погуби, но докато погубваше, Господ погледна и му прости злото и рече на ангела, който погубваше людете. Стига вече, оттегли ръката си. Тогава Господ заповяда на ангела и той постави меча си отново в ножницата. Четен в първа книга Летописи, глава 21, стихове 15 и 27. Могат да се цитират много откази, които да покажат, че ангелите са подчинени на волята на своя създател и изпълняват нарежданията му. И Петър, когато дойде на себе си, рече «Сега наистина знаят, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирод». Четем в Деяния на апостолите, глава 12, стих 11. И Господ, Бог на пророческите духове, прати ангела си да покаже на неговите слуги това, което трябва скоро да стане. Четем в Откровение, глава 22, стих 6. Така ще бъде и когато нашият Господ се завърне. Човешкият син ще изпрати ангелите си и те ще съберат от царството му всичко, що съблазнява и ония, които вършат беззаконие. Четем в Матей глава 13 стих 41. И отново четем. Ще изпрати своите ангели с силен тръбен глас и те ще съберат избраните му от четирите ветрища, от единия край на небето до другия. Четем в Матей глава 24 стих 31. Същото се отнася и за злите духове. Те също изпълняват суверенните Божии постановления – Зъл дух беше пратен от Бога да предизвика бун в лагера на Авимелех, четем в Съдии, глава 9, стих 23. Друг зъл дух той изпрати сред Ахавовите пророци. Сега прочие, ето Господ е турил измамлив дух в устата на всички твои пророци, обаче Господ е говорил зло за теб. Четен в Трета книга на царете, глава 22, стих 23. А друг от тях Бог изпрати да смущава Сул. А Господният дух беше се оттеглил от Сеул и зъл дух от Господа го смущаваше. Четем в първа книга на царете, глава 16 стих 14. Също и в новият завет. Легионът от демони не излезе от жертвата си, докато Господ не им позволи да влязат в стадото свине. Видно е от писанието, че ангелите и добрите и злите са под Божия власт и доброволно или на сила изпълняват неговата цел. Да Самият Сатана е напълно под контрола на Бога. Обвинен в Едем, той изслуша ужасната присъда без да отрони нито дума. Той не беше способен да докосне Йов, докато Господ не гарантира живота на праведника. Също така трябваше да придобие Господното съгласие, преди да може да пресее апостол Петър. Когато Христос му заповяда да напусне «Махни се, Сатана!», ние четем «Тогава дяволът го остави». Четем в Матей, глава 4, стих 11. И накрая той ще бъде хвърлен в огненото езеро, приготвено за него и неговите ангели. Всемогъщият Бог царува. Управлението му се простира върху неживата материя, върху безсловесните животни, върху хората, добрите и злите ангели и върху самия Сатана. Нито бунтуването на света, нито блясъкът на звездата, нито бурята, нито движението на творението, нито действията на хората, нито мислите на ангелите. Нито бунтуването на света, нито блясъкът на звездата, нито бурята, нито движението на творението, нито действията на хората, нито мислите на ангелите, нито делата на дявола, нищо в огромната вселена не може да стане по друг начин, освен както Бог е определил от вечността. Това е основата на вярата. В това е успокоението за интелекта, в това е надеждата за душата, сигурна и непоколебима. Не сляпата вяра, необозданото зло, човекът или дяволът, а Всемогъщият Господ е този, който властва над света, управлява го според собствената си добра воля и за своя вечна слава.